Министър-председателят изтъкна успешното дългогодишно сътрудничество между нашите служби и колегите им от Американската агенция за борба с наркотиците ДЕА и не пропусна да отчете международното признание за българските специални операции като едни от най-успешните в света. В Нью-Йорк Борисов проведе редица двустранни срещи със своите колеги от Грузия и Канада, с президента на Египет, както и с гръцкия премиер Алексис Ципрас и турския външен министър Мевлют Чавушоглу. Премиерът разговаря също с американския президент Доналд Тръмп и с държавния секретар Майк Помпео. И после имах възможност и с държавния секретар Помпео повече си поговоря. Знаете, той като бивш директор на ЦРУ доста повече се познаваме като свършена работа, но това и с президента Тръмп си казахме. Знаете, ние по телефона се чуваме и има какво да направиме съвместно в следващите, надявам се, 1-2 месеца, но нека да станат стратегическото партньорство, особено в сферата на НАТО и на преодоляване на опасностите в военната сфера, са теми, които много ни интересуват и двете страни. Но това се договорихме, може би, в петък с държавния секретар Помпео. Ще имаме по-дълго време да говорим по тези теми. Премиерът Борисов остава на американска земя и в следващите дни. Той ръководи българската делегация в рамките на 73-та сесия на Общото събрание на ООН, която се открива днес.